Така ли? Не, че джипнеш. Онеден класик. Ония ден си беше омек. Имаме една 16-ка, мой ги тура от това с крана, налея с вода и ти направя локва къде искаш. Бе 16 кубика си е. И ги пуснем да отвъртюрим от това и колко искаш. Само на цеко не саня мога мина и друго нищо. Това. Ма да вървим ние къде лозите, че трябва да го връзвам. Да поле. Виж какво гадно, ме замръзнал, по-отгоре пали го.